Cuidado, vou ver beleza. То е ясно, че тук не да си хареса нищо, май пак си ходи до рибарския магазин. Натам отиват нещата. Къде си, бе? Снимаш ли? Не. Здрасти, бе. Айде, айде, бе, свети нещо. Кво ще кажеш? Свети, бе, свети аз. Всичко снимам. Всичко снимам. Аз сега не мога излезе ме повод на почивка без да снимам. Не, иначе постоянно някакви клипове се правят. Сутрин кафето в туалетната с видеото. Задължително. От първата глътка до цопването всичко се снима. Ай, като тоя кеп, бе. Всички за кепа питат. За кепа ли питате? Кафе тоя кеп, бе. Някакъв джапонски. Всички на кеп са лет. Ай, тоя по-голем ли от моя? Ма ти взели си, бе? Е, не бе, тоя да ти го дав на телефоната. Аз помисля, че си взел такъв. Не съм. Чакай, бе. Това е идеален, я виждам мрежичка каква. Яката работа. Това е универсален кеп. Това е... Това е дръжки. Това е по-малък. Истинска минджет. Ебе, това за морето, като газиш по плажове, млажове и по плитаже, той за това се дръжка тава, може... И сайланта, сасени. И ще разбат. Това е там, да, няма по-пора. Разбат е огромно. Да, ето тия... Ба, тия кия цвят на ду. Ти ще пиеш ли кафе, бе? Гледам, Мишо си носи дънки. Аз си носа. Ама и ти си заредил от тия бомбонки. Иве. Е, те. Върнат на цвят. Зареднах. Е, има. Иначе, е тия марийки много. Тиска. Тези също работят. Кое е това? Джак айловете на края бустат, бацат. Е, това е за спининг. Това за спининг ще стане ли? Тези неща са за спининг, да. На дуел. Да, това нещо работи също. А, това верно е 20 грама. Тия за тия хайбузи ми говориха. Много и на 30. За дорада. За тия ли хайбузи ти говориха? Те не са за дорада. Та петко ти е разправил какво прави с тях. Той го мята и ги събира с това. Не петко. Кали 90. Събира ги с тях и после ги ловят с въвлен. Ага. Защото това лети много. Ти точно е за и това отгоре ли го върши? Го качваш отгоре и то шляка нещо. Шляка и ги направо ги прави... Защото попер-мопер нищо не мога да метнеш толкова мога да метнеш това. Да, бе, то много интересно. Гледай се, за такова и с две куки. Това си е наистина. Дай. Е, това нощен цвят, бе. Йо, бе. С големите куки. Да, бе. Това е 19-ка, не. Това е какво се... Не мога да подреш. Има като, това зеленото. Като в разпродажба на мол. Като в черен пет. Да. Като малки деца. Като в сладкарница. Абе, поредели са обаче шортбили. Искам. Нема никой. Право ги нема и нема. Колко, бе? Двойка. Учетата май ще ги спират от производство, кой си е взел. Аз си направих колекцията. Аз заредих, мисля, че всичките ги взех 60 петици, ама... Мала, да скирам. Ах, нямаш право. Ако скинеш, дохаш. Не бе, да. Не харесвам. Подари ми. Ще те боли глава, бе. Подари ми, вика. Ма бати пич.
Е, това, е, това трябва да е за мен. Еми си даде в оранжа, къде да го вземе? Кокъл. Кокъл, да. Е, аз те така обичам кокъл, бе. И е късичка човек, много маневрена. Но, за щастие до магазина близо има рекичка на 5 метра, сега ще пробвам микрогеймър. Новата въдица на Тайлок, да видя дали ще ми допадне. Опа, къв мазен вир. Първо ще пробвам кранк в течение. Да видим как е. Доста приятна пръчка. Най-голямата акция до 16 грама. Микрогеймър до 16 грама. Доста приятна изработка. Тънко връхче, мисля, че за джик ще е идеална. Доста добра лайт въдичка. За съжаление аз съм малко скаран с лайта и обичам по-хеви лайтовици като Бахто, например, или като Фулрейндж. Тай си е специално за хора с лайтърска душа. Да не види и той да тества тук пред магазина. 16-ката. Е, който не, на който не му харесва бахото, е това ще му хареса. Много е лайтовица това. За мен и моите, разбирам. И за моите също. Иначе добре ги чувствам, но... Е, усещам. Фиш 20 грама. Супер издължена. А тя тая каква е? Като, същата като осмицата. Само че по-издължена. Ей, това как ще лепва на дъното, не е истина. Това 2018 ли ще го има? Това е скоро време ще го има. Дали новите палата? И ти ли го видя това? Не. Не съм ги пипнал. Аз съм ги пипал само 35 грама. Вие на 80. И шетката куха от... Отдолу такова заоблено да ляга на дъното, ама това ще колко издържам, 20 грама. Его, какво като попче в главата. И това ще е чук човек. А? Чук ще е безпорно. За моренцето. Да, а, не, не. Надлибоко. Мали. Си го влачиш от пясък. То е така, само си само притъркаш. Само си го влачиш от пясък. Мали. Е, нищо е за сега тия пък, като дойдат тия. Да. Ти какво имаш? Още една така имаш. Да, още една така. Само мострички. Тръгнах на шопинг в мола, нищо не си харесах, обаче тук в магазина на спининг шопинг винаги си взимам по нещо. Било то шапенце или някое друго силиконче, обаче никога не съм капо за разлика в мола. Ай!